Какво става хора? Днес ще играем Майнкрафт с брат ми. Той се е включил. В момента аз съм в другата стая. Той е в неговата стая и ще играем от други сървъри. В един сървър ще сме. И да започваме. Сега чакам той да се включи. Май ще е малко трудно. Ето, включи се. Добре. Започваме, хора. Сега. Това е моята къща. Той сега се чуда с къде е. Ако има нещо, се разбрахме да си пишеме с него. Той в момента е добе. Ето, хора, това е той. Вижте го какъв е готин. Гледайте какъв е страшен як. Какъв е готин. Сега сигурно ще ми пише, защото седи на едно място. Той винаги каза, че ако седи на едно място, ще ми пише така. В това вече става тъмно. Мен много ме е страх, като става тъмно, защото идват зомбита, крипари и ще гръмват къщи. А ние с това... Без това сме правили доста трудно това. Не знам... Гледайте тази кокошка там. В принцип, тази игра ние си направихме и ферма даже. И даже сега ще отида да ви покажа. Ох. То се стъмва принципно. Ама... Добре. Сега да видим какво ще става тук. Той сигурно ще ми последва. Я това, я онова. Я чуте ли ги? Много мраза. О, не. О, не. Нали само не идват зомбита? Понеже сме заградили тук. Не. Дано само да не идва нещо. Че тогава ще трябва много лошо да се разправям аз с тия тук грозните същества, защото дразнат ме. Ау! Ау! Ей, тъп скелет! Трябва да се скрия сега някъде веднага. Ау! Бързо. Трябва да се крия сега вкъщи. Тук този водопад ме дразни. Нали да не ме преследва? Преследваме. Много раза така. Тук има едно течение и то ти дава да ходиш никъде. И много тъпо става като паднеш, човек. Не мога да разбера аз. Добре. Сега се качиме тук. Ако падна, ще е голям резул. Не, ето не падна. Брат ми затваря врати. Какво правиш, бе, човек? Затваря си вратите да не се... Чувате ли зомбито? Да, сега не се чува. Чакай да затварям, че ти са много хитри, обаче. Ето тук вижте колко много храна. Чакай сега, какво да хапна? Хайде. 5 дини да хапна. Вече сега ги вкарваме тия 3 там. Отиваме, качваме се. Сега да напишем на брат ми да си ляга в играта, да отидем в стаята. Айде, заспивай! Заспивам! Айде, ето, значи брат ми си стана. Сега, тук върховното, брат. Смешно. Окей, хора, спираме до тук. Изчакайте до следващия епизод, до следващия клип. Ще паузирам за малко. Хора, започваме отново. Пуснахме паузата, но ето, че започваме отново. Добре, сега слизаме надолу. Сигурно брат ми ни вика. Честно казвам. Той постоянно го прави това. Даже... Аз понякога всъщност хващам и си разрушавам къщата.
защото понякога нещо става с играта. Всъщност нещо се бъгва и много брат ми да излиза от играта и баш на най-интересното спира хора. Тъй, че нали се сещате, че някой спрели ви играта, не знаете какво да направите с него, ако е интересно. Аз съм така на този принцип. Добре. Его човека, бе! Сигурно пише. Да, определено. Той би казва. Ще напише нещо. Щом седи така, дай ние да седиме така. Ма вижте какво да не излиза от него. Много е готин, много ме кефи мене той. Все пак ние намерихме как да се променяме. Мисля, намерихме как да се обличаме, какви глави да си слагаме. Просто всичко е много яко. Намерихме тази игра, той каза, че може да се снимаме. Намерила една програма и ние в момента чрез нея. О, не. Забравихме, че сме на креатив. Може да стане нещо. Ние също сме заградени, де. Криперите са много гадни. Къде фане да избухне там. О, дай са. Че... Сега ще му пишеме. Дай ще му пуснем гласово. Човек, защо седиш на едно място? Дай кажи нещо. Пак се бъгна. Не стой на едно място, пиши. О, Нито ми пише, нито нищо. Явно не за нещо да... Аз обаче ще го подмина. Не! Мислих, че ще стане фаул, защото винаги... Отиваме при фермата. Се огледаме. Така че тук принципно се крият скелетите. Пък понякога и зомбитата. Това е фермата ни. Моята по-точно. Отглеждаме си един клон. Забравих да взема с едно. Отглеждаме си кокошки. Крави. Тук имаше много крави, ама аз половината ги убих за месо и кожа. Въпреки че аз имам 17 кожи, не знам, 3 зайчета, 3 прасета. Знаете ли колко много имаш? Ето 3 овци. Обаче на тях им е доста тесно да погледам. И с това ще се смалим тия такова. Сега как да го направим? Да, ето го и брат ми. Какво правиш, брат? Какво правиш, брат? Аре, бе, човек! Прави нещо, бе! Аре, бе! Къде си ти, бе? Какво правиш, бе? Аре, идвай! Абе, идвам, бе! Айде! Ама, аре, идвай ти! Ето сега заваля заради тебе! Аре, дома! Какво правиш, бе? Така. Сега какво, да бегам ли от тебе? От зомбитата ли да бегам? От кой да бегам? Да, бе, ясно! Айде, идвай! Иначе като гледам какво е небето страшно яко, често казано. Направо ми си идва... Идваме да хапнем, да ставим тия яйчица, дето... Да вземем единята. Чакайте, че тук имаше преди скелет. Не, вече няма.
Бягай, защото ще ми вземеш динята. Пай се. А, така. Чакай сега. Страх ме то да не ми вземе динята. 4. Вече не сме гладни, очевидно е. Гледам, нищо още не е пораснало. Сега си вървим към къщата. Защото взе, че стана страшно навън, верно. Айде, чао, брат. Сигурно не ме чул. Сега отиваме да си така доставяме 7-те дини, дето сме ги изчупили. Та... Сай той идва тук. Виж такъв майтап става. Фо! Да дойда? Не. Отрязва. Са бегам от него. Сигурно и той сега ще ме преследва. Не! Не! Гледайте каква съм тъпа, брат. Че... Не, идва! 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 Дай се скрим на него. О, верно ли бе? Абе, брат. Ау! Престани бе, човек! Абе, брат, стига! Какво искаш сега? Взе, че сега се обади. Той. Не мога да се скрия от него. Аре, върви! И какво? Изкараме това на тъмното. Мене вече ме страхне. Пак ти казвам. Гледай какво стана вън, като той ме кара да излизам. Добре, хора, това беше всичко от днес. Това е третия епизод, който сме снимали. Надявам се да ви е харесала игра. Как се разбираме с брат ми. Ние с него не се разбираме дори и в играта. Както и да е. До следващия епизод, 4.